이낙연 대한민국 국무총리를 불가리아에 환영합니다. 저는 지금까지 여러 가지 주제를 두고 많은 의논을 했습니다만, 저는 좋은 따뜻한 대접을 하기 위해서 먼저 국무총리님께 말씀 주실 기회를 제공해 드립니다. 말씀해 주세요. 우선 저와 저희 대표단을 따뜻하게 맞아주신 보리소프 총리님과 불가리아 정부에 감사를 드립니다. Първо бих искала да ви благодаря за топло гостоприемство на ваше възхитителство на господин Борисов, министър на председател на Република Корея и българското правителство. Борисов 총리님과 저는 2시간 가까운 시간 동안 단독 정상회담과 확대 정상회담을 잇따라 가지면서 여러 방면의 협력에 관해서 솔직하고 허심탄회한 의견 교환을 할 수 있었습니다. Около 2 часа ние имахме среща на 4 очи и с нашата делегация ние споделихме мненията си в различни сфери и ние споделихме също на истински искрено нашето мнение. Мънжо, чекън 세계의 우려를 자아내고 있는 북한의 핵무장과 미사일 도발에 대해서 불가리아 정부가 EU와 함께 명백한 반대 입장을 밝히시고 한반도 안보 문제의 평화적 해결을 위한 한국 정부의 노력을 지지해 주신 데 대해서 저는 감사를 표했습니다. Първо, аз бих искрено иска да ви благодарил за подкрепата на българското правителство, което също подкрепа на политика на нашата Република Корея срещу северно ядрени опит и балистични ракети. Тоан Bulgaria 정부가 기업을 위한 세금을 낮추고 규제를 완화하며 개방적인 경제 체제를 갖춤으로써 해외 투자를 늘리고 불가리아 국내 경제를 도약시키려는 다양한 정책을 구사하고 있는 데 대해서 저는 경의를 표했습니다. И също аз показал моето уважение на българското правителство, което положи доста на максимално усилие, за да поканя повече инвестиции, чужди инвестиции в Република Корея, Република България, основната на ниски данъци и също отворена икономика система. И че също съм много впечатлено, че България получи усилия за растеж на икономика. Чанън Борисов Чонгнинимой ирохан чонгчеги Bulgaria 경제를 빠른 시일 안에 도약시키는데 기여할 것이고 한국 기업을 포함한 해외 기업들의 불가리아 투자를 늘리는 데도 공헌할 것이라는 저의 판단을 말씀드렸습니다. И също аз споделях моето мнение, че ръководителството на господин Борисов ще има голямо влияние за икономически растеж на Република България и също това ще има влияние на увеличение на чужди, включено корейски инвеститорите в България. Кърхан тоде виесо, чои ту сарамън, задонгчарел поаман чежо, 인프라, 에너지, 과학기술, 농업, 방위산업 등 다양한 분야에서 협력을 확대해 나가야 한다는데 원칙적으로 합의했고 특히 보리소프 총리께서 각별한 관심을 갖고 계시는 자동차를 포함한 제조업과 IT와 방위산업에서의 협력을 구체화하기 위해서 제가 귀국하면 바로 준비를 시작하기로 하겠다는 말씀을 드렸습니다. Също двете страни се съгласихме да увеличим сътрудничество в различни сфери, като енергетика, инфраструктура, наука, технология и информация. И също има, както господин Борисов има специално любов към производство на колите, след като се прибира в Корея, ще споделя, че мнение на моето посещение е как да увеличим сътрудничество между двете държави в различни сфери.
저는 보리섭 총리님께 일정이 허락하는 한 가급적이면 빠른 시일 안에 한국을 방문해 주시기를 요청드렸고 보리섭 총리님은 본인이 한국을 방문하시게 된다면 구체적인 성과가 있기를 바란다는 말씀을 주셨기 때문에 총리님의 방안에 앞서서 몇 가지 분야의 협력을 구체화하기 위한 정부 간 또는 기업 간 준비를 서두르겠다는 말씀을 드렸습니다. Че аз помолих посещение на господин Борисов в Република Корея, че в най-бързото неговото възможност, но ние споделихме, за да реализираме неговото посещение в Република Корея, трябва да истински резултат. В връзката с това, след като се прибира в Корея, ще приготвим между правителства и държавни институции и с фирми да реализираме на посещение на господин Борисов. Чои ту сарам? 오늘 오후에 발족할 한 불가리아 상공회의소가 이러한 양국 간 경제 교류와 협력을 넓혀 나가는 데 발판으로서 기능해 줄 것이라는 기대를 공유했습니다. Ние също споделихме нашето мнение на откриване на българо-корейска търговска камера, която ще открива след малко, че това ще играе много важна роля, за да има повече по-интензивна икономическа сътрудничество между двете страни. Тоан, чои ту сарамун, ими кусонгде исна, мен нен томан кадонгази анко иннен, хан Булгария Санъп-Хемнёк Юонхэва, хан Булгария 경제 공동위원회를 내년 상반기 중에 재가동 한다는 데 합의했습니다. 지금 в тази връзка решихме да активираме съвместни комитети, обсъдихме провеждането на втори съвместен комитет по индустрия на сътрудничество и втори съвместен комитет по икономически сътрудничество в следващата година. 저는 또한 바이애슬론과 스노우보드 등 동계 스포츠 종목에서 매우 강한 불가리아가 내년 2월 평창 동계올림픽에 많은 선수들을 보내서서 최고의 성적을 거두어 주기를 요망한다는 말씀을 드렸습니다. Също съм коментирала и пожелание да ви голям успех за България, където има много интерес към зимни спорти, като сноуборд и биатлон, да участва зимна олимпиада в следващата година в Пьончан и да има отличен резултат. Борисов 총리님의 불가리아 경제 발전을 위한 강한 열의와 그 구체적인 성과를 내고자 하는 강력한 추진력에 저는 깊은 감명을 받았고 그 덕분에 우리의 논의는 훨씬 더 구체적으로 진전될 수 있었던 것을 고맙게 생각합니다. Че бих искал да ви благодаря за вашето голям любов и ентузиазъм върху българска економика и също вашето много силно и твърдо ръководителство, че в вашето ръководителство ние успяхме да споделиме начин на сътрудничество в различни сфери по-детално. Иран балпьои гиуэрл чоеге мънзо чушин чонгнинимке камсадрим. Иска да ви благодаря на господин Борисов, който ми позволите да има реч от мен за първото място. Благодаря ви. Да благодарим на колегата Лина Кьон. И на Гьон Кумучонни Нимке, към сега малсум ли търим ни да. България в миналото и то в близкото минало има доста печално ни опити за сътрудничество с Южна Корея. Bulgaria는 과거에 대한민국과 협력을 해봤는데 지금까지 그 잠재력을 이루지 못하고 있습니다. 그래서 제가 오늘 희망하고 있는 것은 앞으로 오늘부터 우리가 보다 좋은 협력을 할 수 있는 그런 기회를 마련해 주는 겁니다. 이 държавата и общините, където ще бъдат направени тези инвестиции, да гарантират добра работа. 정부 차원에서도 지역 지방 차원에서도 투자가 많이 유지될 수 있도록 그런 조건들을 충실히 마련해 드리겠습니다. Разбира се,
приех любезната покана на колегата. 그리고 한국을 방문할 그런 요청을 해 주셔서 감사드립니다. 이 той както любезно отбеляза, има смисъл, ако подпишем големи договори. 그리고 국무총리님께서 아까 언급하신 것처럼 그 의미가 있기 위해서 그 방문을 이루기 전에 그런 투자나 비즈니스 협력을 할 수 있는 그런 기회를 미리 마련해 놔야 합니다. 그래, водещо в автомобилостроенето. Предстои бум в развитието на електроавтомобилите, киберавтомобилите и България е действително едно изключително привлекателно място това да се развие в един голям завод. Аждашпи, Деханмингугън, чечемдан кисул пуняесо, апсолгу ико, то чонжа чадунча раденджи, сероун чадунча чечо пуняесо до аджу чуон кьолгарл каджигу иннде, Bulgaria도 그러한 제조업 공장을 만들 수 있는 아주 좋은 요충지라고 생각합니다. 그리고 ICT 분야에서도 기술 테크 파크를 많이 세우고 있습니다. истински се надявам региона, от който идват, да се успокои, защото цял свят се тревожи, включително и на Европейския съвет имаше тема Северна Корея. 저는 한반도 안보 문제에 대해서 앞으로 그 문제가 잘 평화롭게 해결되기를 바랍니다. така че и в други сфери на икономиката, на земеделието, на енергетиката има много какво да си говорим, корабостроенето включително, но моята молба е, и това изразих на срещата, да се съсредоточим в началото на тези две области. Електро, кибер, автомобили, IT технологии. 그래서 다시 말씀드리자면 물론 저희 양국 간 협력은 여러 가지 분야 즉 농업, 에너지, 인프라 등등 분야에서 이루어질 수 있는데 처음부터 먼저 전자자동차 그리고 ICT 분야로부터 시작을 했으면 좋겠습니다. 제가 след малко ще открием и камера на българо-корейските икономическо сътрудничество, така че продължаваме днес в тази сфера да работим. Още веднъж добре дошъл. Чого ми тага, Хан Булгария Сангун Хуейсорл опен хал конде, чойнен онъл Илджонг Етара, Доук Манен Хемньоке Техан Техварл,할 수 있었으면 좋겠습니다. 다시 한번 국무총리님께 환영의 말씀을 드립니다. 다이바메 вопросы. Първо към госта. Въпросът е какви инвестиции в областта на автомобилостроенето сте готови да направите в България, както каза министър-председателя електромобили. И към господин Борисов въпросът е как ще коментирате ситуацията на летището в граф Игнатиево и какви са спешните мерки свързани с бедственото положение в Бургаска област. Чао понче, Инагион Куму Чонни Нимке, Челмун Хетригес Смнида. Онъл Чонсам Хведам е Кьолгуаро, Апоро Шилчил Чогин Туджа Рълкиде Халсу Иннанчи, то към Борисов Чонни Нимке са Малсам Ашин Готчором, Чонджа Чадунча Хаго, Чеджо Опаго, ICT Пуния е со Туджа Рълкиде Халсу Иннанчи Кунгам Амнида. Криво, Борисов Чонни Нимке то Хане Чилмунъл Хетриго Шипсмнида. Борисов Чонни Ним,
요즘 그래프 이그나티에브 공군 기지에서 불가리아 전투기 조종사 일부가 시위하는 데 대해서 어떻게 생각하는지 그리고 불가스 지역에서 화재가 난 것에 대해서 어떤 입장을 가지고 있는지 설명해 주시기를 바랍니다. First. По темата, първо Бог да прости, има трима загинали от наводнението. 150-160 кубически метра дъждове са паднали. Преди малко и аз благодаря на колегата, че ме изчака да мога да разговарям с Николов, който е на територията на Бургас. Сега 12:30 ще дадат и пресконференция да кажат какво е положението, тъй като вследствие на обилните валежи има и свличане на земни маси, но това сме създали максимално бърза организация да бъде преодоляно. Там са силите и на гражданската защита, и на пожарната, на АПИ, така че не можем да върнем човешкия живот, иначе с другото по най-бързия начин ще се справим. Що се касае за военните летци на граф Игнатиево, в последните години, особено в нашето управление, за българските военни летци са дадени стотици милиони, бих казал дори над милиард. За никой друг толкова пари не са дадени. На тях са им осигурени най-скъпите, най-модерни самолети тип Спартан. Най-скъпите, произведени единствено за България. Пантери. Най-скъпите и модерни хеликоптери Кугър. И на тях летат българските летци. Сега удържавихме авионаз, за да може с оригинални руски мотори да стабилизираме наличните самолети. И процедура за милиарди за нов тип самолет. За нови тип самолет. В същото време всички сектори на държавата сме дали огромни пари, за да ги стабилизираме. И в икономиката, и в здравеопазването. Държавата се нуждае изключително от нови влакове. И какво ли не още? И дори ако погледнете алтернативния бюджет, там са сложени 500 милиона, мисля, че за тема сигурност. Макар, че ние още, освен пресконференция, друго не сме видяли, за да можем да разсъждаваме върху алтернативния бюджет. Така че моето уважение към неразположението им, да, времето е лошо и мене ме е страх в такова време да летя, но летя, когато имаме задачи. И се надявам, а само преди 10 минути говорих с министър Каракачанов, който ми каза, че след срещата им с тях, нещата са решени. Стотици, моля. По тази тема, това е наша тема. Така че, колкото за българските военни летци е направено, за никой друг не е правено. И аз ме очудва и се надявам искрено, и затова не съм имнителен, да няма и външна намеса, някой да ги поддръчка. Защото няма да е честно. Нашите правителства до сега са плащали по стотици милиони евра за българските летци. И съвсем малко за българските сухопътни сили, за българските моряци и всички останали. И ги изброих. Що се касае до бедствието, просто създали сме, още веднъж казвам, организация. Ще мога, като си взема и сега да чуя и Нанков, защото съм пратил и АПИ нататък с верижни машини, и максимално да подпомогнем и да бързо да възстановим ситуацията в региона. Вие по вашите телевизии, понеже вие ми задавахте, всяка вечер гледаме
свлачища, порои по цял свят. За съжаление, споразумението по климатичните промени не се изпълнява. Планетата се тресе и виждате, репортажите са такива. Нечувани бедствия в цял свят. Благодаря. Усон канараги йояк хагисминда. Усон Бургас си지역의 재난에 대해서 저희가 지금 알고 있는 대로 세 명이 사망하였습니다. 그것에 대해서 유감스럽게 생각합니다. 지금 강수량이 매우 높은데 그 재난을 관리되도록 잘 관리할 수 있도록 민감 방위병을 파병하였고 또 많은 노력을 하고 있습니다. 또한 조종사 시위에 대해서는 우선 불가리아 정부는 물론 여러 가지 분야에 많은 투자를 하고 있는데 공군에 대한 투자는 특히 크고 많습니다. 지금까지 저희는 공군을 가장 잘 대조를 해 주었는데 지금은 왜 시위를 하고 있는지 저는 납득이 안 갑니다. 물론 날씨가 지금 좋지 않지만 저도 이런 날씨에 별로 하고 싶은 일이 없지만 그래도 공군으로서 가져야 할 의무를 충실히 수행해야 한다고 생각합니다. 감사합니다. 네, 오늘 어제 오늘 큰 홍수를 당한 곳이 Бургас지역입니까? За този голямо завълнение, където има сега и в град Бургас ли е? Да, в региона. Не, къде е гимна? Бургас ти е гимна. Бургас ти е намчогоро. Намчогоро. Е, усон, чоеге чушин дапьон, чилмуне, дапьонъл дриги чоне, Бургария, тъки Бургас ти е гимна, 큰 홍수가 생겨서 많은 재산상의 피해를 입으신 그 지역 주민들께 위로의 말씀을 드리고 특히 인명피해가 생긴 것에 대해서 몹시 가슴 아프게 생각합니다. 조의를 표해 드립니다. Че първо, преди да отговоря моя отговор, иска да ви покажа мое искрено съжаление, че в регион Бруга се е случило такива заводнение и че да няма повече жертви. 그 홍수 피해가 컸던 Бургас 지역의 Бургас 시는 대한민국의 자동차 산업과 석유화학 산업이 가장 왕성한 울산시와 자매 관계에 있는 도시이기 때문에 더욱더 가슴이 아픕니다. 제 лично го случвам по съжаление, защото самия град Бургас сега в процедурата сме за побратиняване между град Бургас и град корейски град Улсан, където има силна индустрия на производство на коли и петрол. Борисов 총리님의 지도 아래 홍수 피해가 빠른 시일 안에 복구되기를 바랍니다. С вашето ръководителство на господин Борисов пожелаваме бързо възстановяване от жертвите. Онъл 저에게는 한국과 불가리아가 특별히 어떤 분야에서 협력을 해 나가고 한국이 투자할 수 있겠는가 하는 질문을 주셨습니다. Специално от днешната среща аз много споделихме точно кой сфера може да имаме по-интензивно сътрудничество и кой сфера корейски фирми може да инвестира в бъдеще. Пуняга аджу мансмидаманен, кузи кузунге са корендамян, Борисов чонгнике са какбелан гансимъл какво гешиго, чоидъл тоан тонгиян, сегади пунярал мансмдригесмида. Че ако споделя всички сфери, каквото може да има по-интензивно сътрудничество, може да ви разказва различни сфери, но че само три сфери сега ще ви коментира, която господин Борисов има специален интерес и любов към този сфера. Четвърто е задонгчарът поаман джезо пуня. Първо е производство, включено на коли.
둘째는 IT 분야. второто е IT сектор. 세 번째는 방위 산업 분야입니다. третото индустриална технология. 이 가운데서 자동차를 포함한 제조업과 IT 분야는 기업들이 투자하고 협력해야 될 분야이고 방위 산업은 정부가 직접 해야 될 분야입니다. От тези различни три сфери, на сфера на производство, на IT сектор, е на сътрудничество, което частните компании трябва да, има сътрудничество. И за отбраната индустрия е място, където двете правителствата трябва да има сътрудничество. Онъл чоавъй хедамесо Борисов чонгникесонен Хьонде задонгчава Самсунг зенджаръл гучезогуро гъмянгашименсо 투자와 경제 협력을 요망하셨습니다. Специално от днешната среща господин Борисов е коментирал специфични корейски компании Hyundai автомобили и Samsung електроника и да ни каза, че искаме инвестиция в този от тези фирмите. 저는 귀국하자마자 현대자동차와 삼성전자를 포함한 한국의 세계적 대기업들에게 Борисов 총리님의 강렬한 열망을 전해드리고 불가리아에 대한 투자와 경제 협력을 요청할 예정입니다. След като се прибира в Корея и специално на Hyundai коли и Samsung електроника и също различни корейски силни компании в световен мащаб, ще предам съобщението и ентузиазъм на господин Борисов и също ще стимулира корейски инвестиции в България. 마침 현대자동차의 부사장과 삼성전자의 부사장이 저와 함께 지금 소피아에 와 있습니다. Специално на заместник председател на Hyundai и Samsung сега в момента е в София заедно с моята делегация. 삼성전자는 상무님이 와 계십니다. Samsung Electronica е човек е на изпълнителен директор е дошъл. 현대자동차와 삼성전자의 이러한 지도자들께서는 오늘 오후에 있게 될 한불가리아 상공회의소 출범식에도 참석할 예정입니다. Тези двете руководители на Hyundai и Samsung те ще участват на днешното откриване на българо-корейска промишлена и търговска камера. 그 자리에서 기회가 된다면 현대자동차와 삼성의 지도자들에게 Борисов 총리께 인사를 드리도록 제가 알선하겠습니다. Че ако имаме възможност по време на откриване, ще положим усилия да има една кратка среща с господин Борисов, с ръководители на фирми Hyundai и Samsung. 네, 방위 산업은 바로 정부 내의 협의를 시작할 것입니다. За отбраната индустрия веднага след като се прибира в Корея, ще започнем разговор по този въпрос. 이러한 모든 이런 세 가지 분야를 포함한 여러 방면의 협력 확대는 오늘 발족하게 될 한불 상공회의소 정부 간 협의 또는 내년 상반기에 재가동하게 될 경제 공동위원회와 산업협력위원회 그리고 기업 간 협력, 정부 간 협력을 통해서 빠른 시일 안에 구체적인 성과가 나오도록 노력하겠습니다. С тези сферите, сътрудничество, по-интензивно сътрудничество в три различни сфери, може да има активно растеж чрез този българо-корейска търговска камера, чрез правителства, държавни институции, между частните фирми и също съвместен комитет на економика и индустрия, ние който плануваме в следващата година да провеждам.답변ите от Нанди Моргасмина. Не знам дали това беше достатъчно отговор от въпросите, каквото вие сте питали. Не, 한국에서 온 뉴스원 박승주 기자입니다. 보리소프 총리님께 질문 드리겠습니다. 불가리아가 내년 상반기에 EU 의장국을 맡게 되는데 현재 북핵 문제 등에 직면한 한반도 안보와 평화와 관련해서 EU 의장국으로서 어떤 계획을 갖고 계신지 구체적으로 말씀 부탁드리겠습니다. Здравейте, аз съм журналист господин Пак Сунджу. Искам да попитам на господин Борисов във връзка с представителство на България в 2018 година на Европейски съюз. Както сте на председател на Европейски съюз,
Бих искал да ви попитам по конкретни вашия план в свързане с проблем на сигурност и на Северна Корея в проблеми. Само преди няколко дни в Брюксел имаше Европейски съвет. Темата Северна Корея беше сложена на разглеждане и всички ние сме осъдили поведението на севернокорейския лидер, особено с тези балистични ракети, опитите, които продължават и тревожат целия регион. Чегане Исахве Чанги Хвегига е съннанде, къттедо Пукхан хен мунже чужеро хаго манан техварал хесо съмнида. Къттедо тъки Пукхан танду мисайл палса е дезо панде ипчангъл пьомян хесмнида. На чия страна сме в случая? Е видно от тридневното посещение на министър-председател на Корея. Чойнен неньоне ъйчангугъл матълте ташиан бон кър ЮА ипчангъл ирке пьомён хагесъмнида кър Пукхан хекмисайл хекмунче панде ипчангъл. А със желанието си и това, което предоставя България като възможност стабилност, стабилна банкова система, ниски данъци, квалифицирана в тези сфери, които изброихме, работна ръка, стабилен лев. Мисля, че можем да направим доста неща за едно продължително сътрудничество между двете държави. Пукхан хен мунджерл кангюе кютан хананде ивэдо кэ кумучонгни ним малсме то пучижамян кэ Булгарианын аджу чуун крон кёнджичогин чоккунэл гачун нараросо дэханмингукква апуродо бода манын хёмнёгэл ирул су иторок манын норёгэл хагэссмнида. Токи Булгариясонын ака малсым чушин кэ ICT пуня раданжи кэ чадунча чэжо пуняэсодо능력이 많은 전문가들이 불가리아에 많이 있습니다. 그리고 법인세 물론 낮고 여러 가지 그런 경제적인 조건이 갖추고 있습니다. 아프라메나 председателството ще настояваме за мир, дипломация, преговори, решаване на този конфликт. По мирен път. Единствено решение на въпроса е по мирен път. 그리고 내년 3반기 EU 이사회 의장국으로서 저희는 한반도 핵 문제 비핵화 문제에 대해서 또다시 평화로운 수단으로 외교적인 수단으로 해결할 수 있도록 강화하겠습니다. 네, 강화하겠습니다. 뭐 그래? 네, 감사합니다. 네.